Здравейте хора, гледате Вал Студио. Аз започвам да снимам малко по-късно, защото след училище. Но очаквайте това видео да е много интересно. Ще ходим на село. Така мисля. Да. Ще ходим на село, ще бъде много интересно. Не знам какви работи ще правим, но да. Не знам дали ще бъде след секунди това, където ще ходим на село. Аз сега чакам мама да ме вземе от училище. Ма нещо я няма. И така, да ви кажа, станахме 62 абоната и искам да ви благодаря. Така, но вие знаете моята цел, която е 500 абонати. И искам все повече хора да се абонират за мене и все повече, докато станеме... Ох, само че тук трябва да се... И да станем 500 абонати, така че абонирайте се, пръснете лайк бутона на всичките видеа и очаквайте всичките ми видеа да бъдат интересни и гледайте с пуканки в ръка и така. Хора, ето вече от втория ден. Сега отиваме на село. Аз сега се събудих. Облякох се и реших да снимам. И така, гледате цялото видео до края и пръснете лайк бутона и се абонирайте за моят канал. Ето хора, вече сме на село. Тук сега запалих АТВ-то, преди малко пристигнахме. Чуйте му гласа. Така, и може би ще видите как карам, но няма кой да ме снима, защото не съм с GoPro-то. Така че ще имаме спирки. И ще ви показвам, нали, как върви АТВ-то. В някои от другите ми видеа ще видите, ще ви покажа малко повече за тия АТВ-та, как се управляват, какъв им е пиниза. Така че абонирайте за моят канал, да не пропускате видеа. И така, чао! Хора, чакайте само секунда. Искам да ви кажа, не можах да снимам целият ден, но искам да продължа видеото до утре. Утре ще правим лютеница пак на село и ще карам АТВ. Пак съжалявам, че не можах да снимам цялото видео. Извинявам се, че ви излъгах за днес, че ще качвам видео, но утре ще продължа видеото, защото то ще стане много кратко и да, няма как да стане. Така че искам да се абонирате и да пръснете лайк бутона и очаквате много интересни видеа, а утре ще видите как правим лютеница. Хора, тук в момента тръгваме за село и така. Гледайте до края на видеото и... Тук вече тръгнахме и си пожелахме лек път. Тук в момента видяхме един много красив изгрев. Може би ще го видите и в TikTok каналът ми, и в този YouTube канал в момента. Вижте, ето, вижте. Хора, ние вече пристигнахме. Аз съм в гаража на АТВ-то. И сега се мъча да го запаля, защото е много студено, 8 градуса. И се мъча да го запаля, защото е студено и няма акумулатор. Всъщност има акумулатор, но е много студено и човек, когато го взехме, каза, че на студено пали малко по-бавно, така че да. Добре, гледайте до края на видеото и се абонирайте за моят канал. Хора, сега с чистата ТВ-то ще ви покажа след малко как правим лютеница. Малко го чиста то красавец. Че е много мръсен. Ходихме на офроуд да караме и стана много мръсен. Гледайте какво става с парцалчето. Сега. И така. Ние пристигнахме към преди 2 или 3 часа
Пристигнахме. Аз станах още в 4 часа сутринта. Не можах да ви снимам, защото всички спаха. Затова ето сега ви снимам. Ето вижте малко от процес как чистя ТВ-то. Гледайте за какво става дума. И сега почнах вече да го чистя и се сетих да снимам. Така с мокра кърпичка. Хоп. Ето тук отпред малко ще забърша. Ето тук. Седалката. Тук малко отзаде. Аз го бърсах, ама той съхва и става черно пак. Не е проблем. Ето тук, така. Така. Хубаво. Тук на фаровете хубаво. И така, очаквайте включване. И ето така се вари нашата лютеница. Ето вижте, хора. Ето така се вари. На чистичко, хубавичко, на тихичко. И аз отивам при АТВ-то да го видя какво прави. Малко да го разгледам, да видя какво става по него. Защото само го чистих. Мисля малко да го покарам. Да го запаля. Сутринта и това го запалих. Вижте, хора, вижте. Това не го знах, че го има на АТВ-то. Сега ще ви покажа. Ето вижте сега светвам фаровете. Ето сега светят фаровете. И вижте тук как светна. И това свети. Вижте. Сега не съм светна фаровете и не свети. Супер е, нали? Това е много готино АТВ. Мисля, че е 4 по 4, не знам, но да. Прилично е, става за деца от 6 до кусоро години. Така, да го загаса на мигач-ток. Тук може да се вози един човек преспокойно, ако е малък човек, може да качи още един отзад. Има 2 багажника, които са ето така. И ето този тук отзад, който може да качите тук човек. Така. АТВ-то си има резервуар, сега ще ви покажа. Ето сега ще ви покажа. Само да го нацеля. В него може да се сложи преспокойно бензин. Сега не се вижда, защото няма светлина. Малко ще го раздрускам. Да, мисля, че го виждате. Има си километраж, има си всякакви екстри тук за фарове, има спирачки, има мигачи. Ето сега ще покажа как работят мигачите. Значи, включвам единия мигач. Вижте как работи, хора. Вижте откъде включвам мигачите. Ето тук, където има 2 стрелки. Сега пускам ляв мигач. Хоп. Свети левия мигач, за да го видите. Тук отзад свети синьо. Така. За да не забравяте да го изключите. Така. Защото не пилка. Така. Включвам десния мигач. Той свети. Но веднага, преди да почнете да карате, веднага трябва да направите проверка дали 4-те мигача светят, дали стопа свети, дали фаровете светят, дали спирачките работят, дали има нещо по АТВ-то да не може да нещо стане. Ако отивате някъде след селото или града, трябва да го погледнете. И затова аз всяка сутрин, когато идваме, не всяка сутрин, а всяка събота и неделя, когато идваме, му правя проверка дали светят мигачите, фаровете, защото ходим на офроуд и там не е много светло и трябва да се дава мигач, така че да. И затова се правят тези прегледи и така. Искам да се абонирате за моят канал и да праснете лайк бутона. Айде, ще видите как правим и пържоли. Ето хора и пържолките. Ето така.
Супер са хора, супер са. Хора, мисля, че тук е края на това видео. Искам да се абонирате за моят канал и да пръснете лайк на това видео. И ви пожелавам лека нощ, ако гледате това през нощта или сутринта или на обяд. Да ви е леко всичко и искам искам да ви съобща на 15, не на 15, но на 500 абонати ще има огромен giveaway, така че абонирайте се по-бързо и пръснете лайк бутона. Гледайте всички видеа и така. Благодаря, че гледахте до края на видеото. Чао!